Радикалните тенденции, без оглед на техния произход, са една от най-опасните заплахи за световния мир и сигурност. Радикализмът означава защитаване на фундаментални и резки промени посредством безкомпромисна и твърда политика. В наши дни може да бъде забелязан радикализъм както сред християни и евреи, така и сред мюсюлманите. С тази ситуация се злоупотребява и от нея се възползват защитниците на изложената от Самюел Хантингтън теория за сблъсъка на цивилизациите. За да можем да премахнем радикализма и неговите разрушителни последици, трябва да бъдат организирани културни и образователни кампании, които да достигнат до всички прослойки на обществото. Можем да изброим накратко темите и задълженията на различните обществени слоеве, които тази програма трябва да покрива така. Радикализмът е екстремистка тенденция, която е несъвместима с истинския религиозен морал. Представянето на този факт, всичките му доказателства, е от значение за идеологическото поражение на екстремистите, които твърдят, че действат от името на религията. На хората от трите Божии религии трябва да им бъде съобщено, че носят отговорността да бъдат милостиви, търпеливи, внимателни, дружелюбни, учтиви и почтителни. Трябва да бъдат осведомени, че Бог забранява насилието, агресията и всичко, което би наранило невинните хора. Благодарение на тези усилия, обществото ще разбере, че всички екстремисти, които уж действат от името на религията, но в действителност защитават нетолерантността, насилието, са заблудени лъжци и по този начин ще бъде предотвратено увеличаването на техните поддръжници. Трябва да бъде съставена програма, която да дава пълна и точна информация относно всички страни, въвлечени в конфликта, така че да стане възможен международен диалог. Една значителна стъпка към взаимно дружеските отношения е създаването на среда, в която евреи, християни и мюсюлмани да могат да опознаят по-добре вярванията, традициите и ритуалите един на друг. Това може да бъде постигнато посредством културни и образователни програми. Когато хората започнат да познават един други по-добре, те ще осъзнаят, че имат много общи неща. Това от своя страна ще направи помирението изпълнимо. Мюсюлманите, християните и евреите трябва да разкажат един другиму за собствените си мирогледи в рамките на това, което им е повелено в Божиите книги, и по този начин да предотвратят взаимното недоразумение и радикализъм, причинени от липсата на правилно знание. Медиите трябва да подкрепят културните дейности, необходими за създаване на среда, благоприятна за международния диалог. Те трябва да се въздържат от любовта си към сензациите, които подтикват към насилие и дискриминация, за да се съсредоточат върху излъчвания, които поощряват сдържаността и толерантността. Внимателно подготвените предавания от западните медии ще изиграят важна роля за премахването на съществуващото в момента широко разпространено антимюсюлманско предубеждение. Мюсюлманските медийни организации от своя страна пък трябва да се въздържат от излъчвания и мнения, които пораждат омраза към немюсюлманите, и вместо това да се съсредоточат върху културното и духовно образование на ислямския свят. Еврейските, християнските и мюсюлманските религиозни лидери и модулатори на мнения трябва да идентифицират хората, които са склонни да представят някои митове и погрешни вярвания като част от религиозния морал. Те трябва да научат хората, че Бог заповядва на хората да бъдат уравновесени, благи, и всички форми на екстремизъм са противни на религиозния морал. Политическите лидери трябва да подкрепят тази кампания за възбуждане на съзнанието, за да попречат на екстремизма в обществото и да подготвят почва за умереност. Тези и подобни съвместни усилия ще премахнат условията, които благоприятстват за радикализма. Отстраняването на вредите, породени от еврейските, християнските и мюсюлманските екстремисти, е възможно единствено ако всички умерени, миролюбиви и цивилизовани и истински набожни хора се обединят и формират един съюз. Един такъв съюз ще срази тези, които представят войната и сблъсъците като единствен избор, ще опровергае твърденията на тези, които се застъпват за демонстрирането на сила, като за единствен начин за постигане на сигурност, и ще предотврати бъдещото проливане на кръв, сълзи и материални вреди.